коментар след двобоя. Господин Димитров, как вие видяхте матча и какво трябва да съжалява Берое при положение, че поведохте в двобоя? Ами трябва да съжалява най-вече за това, че не успя да, така да играе малко по-агресивно след като поведахме, да затворим така, зоните и постъпите в нашата врата, да не губим толкова единоборство, защото ние почти всяко единоборство губяхме в средата на терена и даже в защита в единоборство. И оттам дойде разликата, като прибавим и класта, която има отбор в Горец. Разбира се, имаше един момент, който можехме да се върнем в матча и да търсим и равенството, но това бяха моменти, когато при 2 на 1 пропуснахме две чисти положения, едното на Вандерсон, другото на Алкан, нашия централяшник. Тогава може би да завършим на рамо, но пак казвам като цяло. И получихме доста така нещастни голови, особено втория и третия. Бяха щастливи. Лудогорец пропуснаха други положения, по-реални, много по-чисти, докато тези, които ни вкараха голови, така че не бяха така ситуация за гол, но в футбол това го нещо го има. И все пак вашия тим е отбора, който успя да отбележи гол на Лудогорец от доста мачове насам. Това положително ли е? Как ви го оценявате? Положително, да, че вкарахме гол, но отрицателното е, че не успяхме да задържим това. Разбира се. А как виждате атмосферата в Берое към момента и може ли този двубой така да промени по някакъв начин ситуацията? Атмосферата е нормална, бих казал, работна атмосфера с едно добро ръководство, с не лош потенциал за нивото на България, но все още трябва да се добави и трябва да се промени навиците на тези футболисти, защото, пък казах, не може да се играе само когато топката е в тебе, когато загубиш топката, да маркираш и да не участваш агресивно. Това е нещо недопустимо в съвременния футбол. Казахте, навиците на футболистите днес чули малко самочувствие в предгола им липсваше. Еми имаше го, да, имаше го това самочувствие, но това е кластър, разбира се, на определен футболист. Имаше ситуации, които можехме да стреляме, да вкараме, ние не успяхме, защото когато нямаш нужното самочувствие, е трудно да печелиш матчове такива, каквито си Лудогорец, който има опит, рутина и доста класа за нашето ниво.